Продължаваме с поздрави от Стефан и от Люба, шефката и боска. Шефан, изолацията. За Стефан. За Стефан, изолацията специално. Още 20 точки пристигат. Значи Люба Пирола. Не доеча венге, е суданен ге, а кале Алексис ге, е ме Денизис ге. Εφανίσκε Εστεζάκε Ωι Αντιπάρι Αντιά Πενόλα πενόλ Έλα τσίπο Ιράκε Αι Μερομέ Εν όλμα τη βίσα ρε βοηά, έλα τσιτσιά μου τρέ. Μόσερ τσέ, μη τσάι. Τα τσιρούπα, η σεφτά φαινόδα, ο τσαμουτρό, νάιλα και τσαμουτρό, βόηση σαν λακοπράου. Най-мощния на изолацията и Любка шефката. Още 20 точки пристигат за Славей Студио и за Оркестър Континентал. Ето Росвато Путмович от Дагара, него е състо и продължава. За всички квартиранти специално. Хай сине, оригинално стигиме керанди Англия, оригинално пенола. И аша босе. И още 40 точки. И Люба пенола. И Люба пенола кай кавадиве, ажугарол от бут време. Две години траволате, декеро ек бомба, но цело Петрич. Него ве са сте, а пенола? На 28-ти, на 29-ти си кумица вој, капа барон цело Петрич. Е-е-е, са е покривора капа барон. Time.
ča vode. Oj me zuganja, oj no. Sabe ser gobosa e acha. Ljubka, koja tu se nabira v Anglija. Nekada je živa i zdrava.